Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси в навечерието на финала в световния шампионат тази година. Буквално часове преди да бъде решена световната титла за 2014 година между Хамилтън и Росберг. Но въпросите, които сте изпратили, отново са най-разнообразни, не са свързани пряко с края на първенството тази година. И започвам с темите, които повдига Лидия Кръстева, която първо ни припомня, че на 13 ноември 2014 година се навършват 20 години от спечелването на първата титла от Михаел Шумахер в Формула 1 и ме моли да си спомня или да подредя според мен кои са 10-те най-важни победи на Михаел в неговата кариера. Честно казано, много ми е трудно да правя подобен тип сравнение от гледна точка на това, че всеки един успех, постигнат от всеки един от пилотите, има изключително значение за неговата кариера. Може би тези победи, които лично аз изпомням най-ярко и които смятам, че са от изключително значение, са няколко. Едната от тях, например, е Гранд При на Испания 96-та година, когато с автомобил на Ферари, който съвсем не беше добър, той успя да спечели в дъжда в Барселона. Това беше един невероятен успех. Просто карането му, настройването на колата тогава за условията на пистата беше един невероятен процес през целия уикенд и успя да победи великолепно. Разбира се, спечелването на първата титла в така, неговата кариера като пилот на Ферари беше също от изключително значение. Тържествата с перуките, Япония, просто действително ми е много трудно. Спечелването на един от най-блестящите му успехи, примерно през 2004 година в Унгария, също си спомням с каква доминация, с каква лекота всяка всичко се получаваше. Наистина много, много трудно да се прецени. Монте Карло, Спа, всеки един успех е великолепен, но като състезание, което той определено е направил нещо свърх човешко, много, много различно от възможностите на автомобила, с който разполага, така се връщам първо към Испания. Следващия въпрос, разбира се, е свързан с това кой заслужава да спечели повече световната титла, според мен Хамилтън или Росберг. Честно казано, смятам, че много трудно пак бихме могли категорично да отговорим кой от двамата заслужава повече да спечели успеха като бързина, като талант, като възможности. Аз винаги съм казвал, че Хамилтън има по-големия талант. Вероятно е по-бърз с две десети от секундата в една обиколка тогава, когато автомобилите са настроени максимално прецизно за карането на двамата, на Нико и на Льюис Хамилтън. Льюис обаче отново направи повече грешки в шампионата в сравнение с Нико Росберг. Дори пропуснатите възможности да спечели пол позишън тогава, когато очевидно имаше възможност да го направи в 4, в 5 поредни състезания, пропускането на първата бърза обиколка, дори онова, което се случи в Монте Карло. Отново психологическо разколебаване на моменти, всъщност накланяха везните към Росберг, който пък беше изключително прецизен през цялата година. Да, и той направи грешки вече в финалната фаза от първенството в Русия, в Монца. Но при него сякаш постоянството беше абсолютно непробиваемо през цялата година. Също така и бързината на Росберг. Аз мисля, че много хора бяха впечатлени от темпото, с което той разполага и не очакваха дори да е толкова близо до Льюис като темпо, като скорост в квалификации, като представяне. Действително е много трудно да се каже. И който и двамата да спечели титлата, мисля, че ще е абсолютно заслужено. Да, с спадове в определени състезания, с пропуски единия и другия състезателен уикенд имаха, които не са били достатъчно добри. Канада, например, беше за мен най-доброто състезание на Нико тази година, където успя да се справи с проблем в автомобила, с недобре работеща спирачна система, която пък влияеше след това на системата за генериране на енергия, да стигне до важни точки, докато Льюис не успя. Тъй, че
Абсолютно заслужена ще бъде и за единия, и за другия световната титла тази година. Просто по различен път стигаха до успехите и мисля, че не бива да бъдат разочаровани нито един, нито другия, ако, разбира се, загубят. И последният въпрос е какъв е моят коментар относно развитието на преговорите за размразяването на задвижващите системи през 2015 и 2016 година. Онова, което мога да кажа по този въпрос е, че според мен действително трябва да бъде оставена по-голяма свобода в развитието на задвижващите системи, защото това със сигурност ще направи първенството по-интересно, тъй като изравняването на силите дори в определен период от развитието на шампионата ще бъде много, много полезно за самия спорт, тъй като в настоящата ситуация действително отбора и в случая производителя, който започне първенството с предимство, практически има шанса да го запази до края. Иначе ще има едно допълнително развитие, състезание за състезание, може да се промени картината с отношението на силите и това прави спорта много интересен. Въпрос е, че знаете, всички тези забрани, ограничения за развитие бяха наложени под претекста, че трябва да се ограничават разходите. Нещо, което всички прекрасно знаем, че не е факт. Но правилата се формират така във Формула 1, че всички трябва отново сега да се съгласят да ги променят. И в случай, че Мерцедес не са доволни от това, което се предлага като промяна в правилата, те просто не се променят. Мисля, че разказвахме за това, че от всичките потоци от елементи, които биха могли да се развият в задвижващите системи, Мерцедес предложиха за до година да бъдат променени още 5 допълнителни до средата на шампионата. И след това до края на сезона, нали, нищо да не се пипа. Останалите не се съгласиха, те искаха 11 параметъра, 11 системи да бъдат, подсистеми да бъдат променени. Преговорите продължават, но смятам, че така както се развиват, едва ли ще има някаква промяна. Тоест пак ще има забрана за изменение на задвижващите системи и всеки, който успее тази зима до началото на следващото първенство да подобри добре своята задвижваща система, ще бъде в много по-изгодна позиция в началото на следващото първенство. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.